Искаш ли грижа от главата до петите? Тогава Лорос е точно за теб. Тук не идваш просто за един козметичен час. Идваш, за да се погрижиш за себе си, да се отпуснеш и да се обновиш отвън и отвътре. Истинската грижа никога не пропуска ръката. Топла, ароматна вана за крака, грижа до най-малкия детайл и усещане за спа за едно педикюр изживяване. Красивите ногти означават чистота, здраве и стил, всичко в едно посещение. А що се отнася до естетиката на маникюра, избираш между десетки цветове, дизайни, полуперманентен гел или акрил точно както си го представяш. И понеже веждите оформят целия поглед, тук се грижат за формата им така, че да ти подхожда. С лифтинг на вежди, веждите се повдигат естествено за добре оформен вид. Повдигането на миглите нежно повдига миглите и ги подчертава. Стъкло или допълнителен блясък? Добавете кристали. За да завършите визията, поглезете се с грижа за косата с терапевтични маски и опитайте идеалната прическа. В Лорос ще намерите и перуки, изработени от естествена или синтетична коса в много стилови варианти. И преди да си тръгнеш, хвърли едно око на блестящите обеци и продуктите за грижа, за да продължиш грижата и у дома. Защото красотата е мигове и тук ще откриеш много от тях, винаги с усмивка.